на кон. Това е той. Така, тогава, по негово време, в околностите на града е построен и функционира като книжовно средище манастира Рождество Богородично, наречен още Ястреб манастир. Ловешката средновековна крепост е една от последните завладени по време на турското нашествие. Доста често по време на освободителните войни е играла така ключова роля за хода на военните действия. Видяхме и снимки от моста на Кольо Фичето, който е строен 1874 година. Да, в периода точно така, 1872-74 година майстор Никола Фичев построява този мост. Видяхме една стара снимка. Една много стара снимка, но какво се случва? Изгорен до основи 1925 година. Точно така. Защо е изгорен до основи, може би е интересно. Тогава осветлението е било чрез газови лампи. И за съжаление една нощ, една такава оставена газова лампа предизвиква пожарът. Мостът тогава е бил дървен. Тоест той изгаря почти до основи. И по-късно, 1931 година, вече е направен новият железобетонен мост. Сега нещо друго характерно за архитектурата в стария квартал Вароша. Много типично за българските възрожденски градчета е в всяка една къщичка да има майсторска работилничка и дюкянче към нея. В Ловеч, в стария квартал Вароша, това няма да го видим. Защото през този период на българското възраждане всички от тези дюкянчета и майсторски работилнички всъщност са били изнесени на покритият мост. Там е била съсредоточена и цялата търговска дейност. Между другото, най-бурно градът се развива през края на 18-ти, началото на 19 век, когато дори е наречен Златният Ловеч. Това е бил върха на разцвета. Това е бил върхът, разцветът на града. Множество занаяти са процъфтявали тогава. И табашкият, кожарството, известно за нас. Ловчанли са били доста добри кафеджи, майстори, фурнаджи. За цялата тази продукция всъщност добра роля тогава е изиграл всъщност огромният пазар в Европа, но и в Османската империя, в границите на Османската империя. Има с какво да се гордее Ловеч. Има. Дори в днешно време не е загубил блясъкът си, както видяхме. Ловеч има и в по-новата история на България. 50-те години, например, до 54-та година тогава е функционирала държавната самолетна фабрика. Там, между другото, в Ловеч е и къщата на първия български космонавт. Георги Иванов, както добре знаеме. Намира се в старият квартал Вароша, точно зад етнографския комплекс, едно друго много интересно място, което аз призовавам всички пътуващи в този край да отидат да посетят. Етнографския комплекс. Етнографския комплекс в Ловеч, включващ две съседни къщи, Драсова и Рашова къщи. Иван Драсов е бил първият изборен кмет на Ловеч. Неговата къща така остава превърната в музей. Той е дарявал множество експонати и цялата си къща, разбира се, на неговия род. Точно в съседство и къщата на този първи български космонавт. Разбира се, след прекратяване на производството в българската държавна самолетна фабрика, заводът е преустроен. Започва тогава да се произвеждат първо мотоциклети Балкан и автомобили Москвич, които все още можем да видим тук-там по пътищата на страната. Тук в по-ново време, с съдействието на една китайска компания, заводът е преустроен за производството на, виждали сме вече тук автомобили, произведени в България. Да, всеки знае за прототипа, произведен в Ловеч. Така че Ловеч може да се гордее, както с миналото си. На 10 февруари, точно така. Така и с настоящото. Настоящото, предполагам и в бъдещето, Има какво да се види там.
А, така че призовавам всички да посетят този обаятелен край от нашата страна. А вие водите ли туристите там, където се произвежда прототипа на колите? Ами не, но ето това е идея. Може би... Допускат ли се или не? Нямам подобна информация, но предполагам, ако се направи една предварително проучване и заявка, биха ни допуснали. Да, защо не? То би било интересно. Често е любопитно за всички. Да, освен да виждаме старините, да виждаме наследството, да видим все пак и новото. Между другото, етнографския комплекс, както и Ловешката средновековна крепост, от която е обявено така възстановяването на Втората българска държава. Те са така част от 100 национални така, туристически обекти на България. Включени са в този списък. Така че пътуващите с книжки под ръка, тези, да не забравят да си ги вземат. Да си вземат печат. Именно. От тези две места в Ловеч. Точно така. Да, има наистина немалко хора, които пътуват из България и си пълнят тази книжка с печати, с 100 национални обекти. Да знаят, че трябва да го свършат в рамките на една година. Радвам им се, наистина за една година е съвсем възможно. Съвсем възможно и е достъпно. Все пак и това е и нашата родна страна. И не, ако се тръгне организирано в група, също може да се постигне една добра цена, но който предпочита индивидуално, около 25 лева. 25 лева нищо не е, за да се направи за една такава обиколка, в която виждаш доста повече за един ден, отколкото ако отидеш някъде за 5 дни и стоиш на едно и също място. Така че българинът трябва малко да се пренасочи, според мен, и да се понаучи, да се възползва от всичките тези предимства. За един ден наистина може да се види много повече, отколкото за 5 дни някъде. Зависи от интересите на човек, но наистина и според мен е по-добре да отиде за един ден да разгледа някои от забележителностите на България, отколкото 5 дни да лежи просто. Но зависи. Да опита и различни видове туризъм. Ето, ние ги запознахме с природните богатства в страната. И като история, смятам, че всички ние имаме какво да си припомниме и какво ново пък да научиме. Човек трябва да си познава историята. Да се гордеем. Разбира се. Ние имаме уникална история. Да, уникална история и уникални богата, наситена с събития, с наистина неща, с които се да се гордеем. И след Ловеч съвсем близо отиваме до Къкринското ханче. Ето, говорейки за история, няма как да пропуснем това място, още повече, че се намираме в региона. Няма как да пропуснем Къкрина и Къкринското ханче. Последното място, което е дал подслон на апостола на свободата и Васил Левски. Съвсем близо на едни 14 километра от Ловеч. Около, хайде да ги кажем, 16 километра от Ловеч нека да са, с едно население от 287 души, забележете. И това са по данни от 2010 година. Едно от все пак най-известните места, свързани с революционната дейност на апостола на свободата. Както вече казах, дало му последен подслон, преди да бъде заловен от турските заптиета. Сега някои говорят за 26 декември, но то по-скоро според сведенията се е случило при зори, значи доста рано на 27 декември 1872 година. От съществуващите писмени доказателства е известно, че по поръчение на Българския революционен централен комитет ханчето е наето от Христо Цонев, по прякор латинеца. Там се провеждат заседанията на местния революционен комитет, намират подслон и някои от комитетските хора. След залавянето на Левски,
и двамата му последни сподвижници, придружители до София, Никола Цвятков и Христо Цонев. Ханчето е изоставено. Двамата, благодарение на изключително достойното поведение на дякона, по-късно са освободени и се завръщат по домовете си в родния Ловеч. След освобождението обаче ханчето е обречено на забвение, да го наречем. Минават доста години, постройката се руши, а в края на 19 век, за съжаление, пожар я унищожава почти до основи. Остават само всъщност основите. Възстановено е по-късно през 1926 година и то по снимки. По снимки, които Христо Цонев в един период, завръщайки се в Ловеч, отива до Къкрина, прави снимки. По-късно ханчето след пожара всъщност е възстановено по снимки. На 10 май 1931 година музеят е тържествено открит. И днес единственият останал, да кажем, жив свидетел, това е именно вековният бряст в двора на ханчето. До него е издигнат и плет, по подобие на този, който Левски се опитал да прескочи в онази злокобна нощ. Интересно е хората да отидат да се потопат така в атмосферата, да минат през ханчето, да видят там, където са се извършили едни наистина от съдбоносните неща в нашата история. Аз вярвам... Да, всеки българин би трябвало да се докосне. Да се докосне. И между другото, музеите са изключително достъпни. При една цена от 2 лева на възрастен. Смятам, че те са изключително достъпно място за всеки един от нас, така че хубаво е да се отиде до там. Между другото, Къкрина също, Къкринското ханче е част от 100 национални туристически обекта. Надявам се поне с това да завладея онези отново пътешественици с книжките в ръка, да не забравят, разбира се, да ги взимат. Разбира се, че Къкринското ханче трябва да е включено в 100 национални обекта на Ако не могат хората да си позволят, между другото, да вземат участие така в една организирана екскурзия, спокойно могат да го направят. Има от град Ловеч за околните, за близките села, има редовен също транспорт междуградски. Така че от автогарата в Ловеч в 13 и 17 часа знам, че има пътнически автобуси до село Крушуна, например, говорейки, връщайки се в началото към Крушунските водопади, също и до Къкрина и Брестово, също има транспорт от Ловеч. Така че спокойно има варианти, спокойно могат да се... Има много варианти. Ти като екскурзовод водиш туристите там с обиколка с автобус по всичките тези красиви места и исторически. Да. Исторически забележителности, природни красоти. Да. И съм сигурна, че всички са впечатлени. Всички от твоите туристи. Абсолютно. Аз до момента нямам недоволен турист. Напротив, даже по-често недоволните са тези, които казват, ама не ни стигна времето, искаме още. Да, наистина. Един ден така хубаво е, но хората се насищат с едни невероятни емоции. Иска им се още, иска им се пак да отидат и вече научавайки за всичките тези места и неща, които